Ходить! Не. В Ютуб ги качвам после. Ама за отбора или за... За отбора. Не, за родители. За родители, за отбора. Удар, Тони!
за сада. Ляв? Эй, Алекс! Айди, няма нищо, играем! Дай на Тони, бе! Ай, браво, Калва! Yeah.
Славии. Thank you.
Порано е! Чуле? Това върна сам си, бе. Верница по... Ульян!
Ia gubete! O! И два! Земай! Эй! Трагвай! Трагвай!